Pas pas kutatsum kuno tsujuwa. Да, сейчас уже такая просто поигралась. Только вечер с чайком заспрыгнула, и я типа с чайком кажется, знаете, не какой муж да хорка, я сюда мать спокойно, мы не запушим на носу, так че я с муж да хорка. И в момента, в който сме си казали лека нощ, я казвам, аз не знаех, че човек може да спи толкова по-бързо и да започне една да хорка. Аз викам, това нека да се спи. И нямаш ли да спи? Тази тя не искаш да спи на нашата. Защото... Но Василина, но това е сватбената ми стане! Аз няма да спи на това лево. Не, не, докато я накарам, не е спа на дивана. Спа на дивана? Скъп мъничък диван. Той се спи на този човек. И не е спа на негото. Виж каква приятелка има. Тя не знае, че на това лево са правили секс поне 1000-1500 човека.